Техническия факултет на Софийския университет. Днес ще слушаме две лекции. Едната ще бъде на доцент Бъчваров, а втората ще бъде на професор Асен Пашов, хора, които са свързани базисно, изначално със светлината в нашия факултет. Разбира се, в него има много други такива хора. И понеже Иван даде в анонс възможността да се задават въпроси, свързани със светлината и битието, на мен естествено ми се ще да направя връзка с други области на човешкото познание, като литературата и изкуството, но няма как да заобиколим естествено книга Битие и стих 3, където и рече Бог да бъде светлина и стана светлина. А в 4 стих Бог видя, че светлината беше добро и Бог раздели светлината от тъмнината и нарече светлината ден. Тези думи за тъмнината ме връщат преди много години, в далечната 1988 година, когато във вестник Стършел излезе стихотворение на моя съгражданин Георги Константинов, което беше скандално, защото тогавашният пръв партиен и държавен ръководител Тодор Живков припозна в него себе си. Там, между другото, се казваше следното. Сред нас единствен положителен герой, оставяш ни красивата представа да бъдем рамка на портрета твой, да бъдем сянка на държавната ти слава. Пак всички свои грешки ни прощаваш ти. И пак си прав, макар подгънал коленете. Не спира твоята мисъл да лети със скоростта на тъмнината. И така, трябва да кажем, че поетите също са обожавали не само тъмнината, но и светлината, защото вижте от една фигура, скорост на светлината, какъв интересен образ е направил Георги Константинов. Сред обожателите на физиката като наука е бил и самия голям поет, немски Йохан Волфганг Гьоте. Той твърдял, че светлината произлиза от тъмнината. Към края на своя живот, през 1810 година, т.е. 22 години преди края, не съвсем в края, Гьоте пише книгата «Теория на цветовете» и в нея имат най-ранните публикувани описания на явления като цветни сенки, пречупване и хроматична аберация. За съжаление, тази работа на Гьоте никога не е била приемана добре от физиците, но е оказала влияние върху редица не само философи, но и физици, и сред тях можем да споменем Хегел, Шопенхауер, Курт Гьодел, Вернер Хайзенберг, Лудвиг Витгенштайн и Херман фон Хелмхолц. Особеното при Гьоте е, че той не акцентира върху емпиричния анализ на цветовите явления, а по-скоро върху техния качествен анализ и как те се възприемат. Не случайно, преди да издъхне, великият просвещенец казал «Licht, mehr Licht», което се превежда като светлина, повече светлина. И искам да ви кажа, че само преди 5 години, когато започна празнуването на Международния ден на светлината, президента Радев по време на първия си мандат каза следното, цитирам, можем да речем крайната цел да ни бъде да станем богати, но много по-важни са механизмите, по които да я постигнем. Аз не съм икономист и изобщо не смея да давам съвети или рецепти как да постигнем целите си, как да разгърнем механизма, но си мисля, че думите на един велик писател, философ и хуманист ще бъдат особено актуални за строителите на съвременна и бъдеща България. И тук се цитира отново това знаменито Licht, mehr Licht, с което приключвам моето кратко експозе и връщане в миналото и давам думата на първи от нашите лектори, доцент Бъчваров. Петко, за така лиричното въведение. Първо искам да приветствам всички с добре дошли в така
нашата инициатива Физика и общество, което основната цел е всъщност да се задават въпроси и да представим някои от интересните неща и така заедно да в едно празнична обстановка да почетем или по-точно да отдадем своето внимание върху това какво е светлината. Физиката всъщност винаги се отличава с това, че тя си задава въпроси, на които, разбира се, търси отговори и тя научава как да отговорим на зададените въпроси. Тоест, Международният ден на светлината, защо е обявен 16-ти? 16 май, ако някой си зададе въпроса какъв е смисъла в това, това е свързано с един от най-значимите или по-точно интересни факти в историята. Те са съчетани, че точно на 16 май е регистрирано първият Мейманд, да, един от първите твърдотелни лазери, тогава на Рубин. Всъщност идеята на лазера, те са просто инструменти, както ние знаем. И всъщност това, което ще разгледаме последователно, че лазерът е един прост инструмент, който може да управлява светлината. Управлявайки светлината, ние можем да си отговорим на два фундаментални въпроса. Първо, ние може да създаваме специфични състояния на светлината и второ, светлината може да се използва както като обект, с който ние да въздействаме върху света, така и с обект, с който да познаваме света. Така че това в Библията, което започва Фия Лукс и света започна, това е идеята на най-фундаменталните свойства на светлината. Всеки от нас може да си отговори на въпроса всъщност колко е масата на покойна фотона като частица. И всъщност, както аз споменах, светлината е нещото, което не може да спре. Тоест, но освен това, т.е. лазерите, те не са някакъв обект на специално, бих казал, вече сложно или така повече абстрактно изделие, както е било през 6-те години, когато всъщност се е развила тази индустрия. Те са вече в широко използвани и основната привлекателната характеристика на лазерите е това, че те могат да управляват или да създават светлина с специфични свойства, каквито ние искаме. И всъщност думата лазер, тя е абревиатура. Излиза от Light Amplification by Stimulated Emission Radiation, както е показано. Ето това е една прекрасна картина от Родопа планина. Лазерите, както виждате тук, те са вече навсякъде. Тоест, това не е някаква екзотика. Нали? Лазерите, те всъщност са елементи на нашето ежедневие. И всъщност един от най-интересните елементи е, че лазерите те обхващат една широка област от спектралния диапазон. След малко колегата ми може би ще говори повече за спектър, спектрален диапазон, спектроскопия. Аз съвсем накратко, характерно за спектър е това, което вие сте свикнали да приемате като цвят, т.е. дължина на вълната. И всъщност лазерът е такъв елемент, който има фиксирана дължина на вълната, следователно наличността му в различни обхвати е проблем, който е свързан с съвременните потребности. И всъщност от тук следва, че всъщност лазерът има два елемента, т.е. те областите, в които той вече е установен, т.е. ние можем да използваме лазерите за приложение и други области, където ние трябва да създаваме нови източници, това са лазери с свръхкъса дължина на вълната в рентгенове обхват, т.е. за да можем всеки
минимален размер да бъде визуализиран, примерно, или в лазери в близката инфрачервена област, там където всички молекули трептят. Т.е. вие може да ползвате явлението резонанс. Всъщност, както споменах в началото, светлината се използва както като инструмент за въздействие, т.е. за създаване на определени форми или контролиране на начин, с който енергията се предава на вещество, на материя, това, което ние наричаме, която се състои обикновено от електрони. И електроните са един от най-важните елементи при взаимодействие с светлината, която наричаме фотони. И всъщност, освен това, тя може да се използва, и като елемент за метрологията, т.е. за характеризиране на явленията. Тъй като светлината има уникалното свойство, че вие може да управлявате, т.е. да създавате много кратки импулси от времето, ето тук ви е показано характерните времеви интервали. И всъщност, ако погледнем този характерен времеви интервал, т.е. това са от порядъка на... т.е. ние сме свикнали да работим с секунди, нали, часовника, с който работим, това са колебанията, механичните, които се използват, но постепенно имаме електроника, която отива 10 на минус 9 вече секунди, това, което се нарича наносекунди, и микросвета, който започва от молекулярните движения, т.е. това са 10 на минус 12, 10 на минус 15 секунди. И възниква въпроса, можем ли да продължим по-нататък? Естествено, че можем, светлината има възможността да слезе до 10 на минус 15 секунди. И сега възниква въпроса, какво е това 10 на минус 15 и какво е това 10 на минус 12 секунди? Това, което наричам пикосекунда или фемтосекунда. Значи, получаването на къси импулси е елемент, който физиците използват за различни приложения. Едното е да създаваме предадена енергия, разделено на времето ни дава огромни мощности. Ще кажете колко огромни. И мощността може да стане по-голяма, отколкото 10 пъти мощността на един ядрен реактор. Ако ядрените реактори дават до 2 до 5 гигавата, значи тук ние може да получим 50-100 гигавата. Тоест е едно 100 ядрени реактора, само че за много късо време. Сега, колко късо време? Става дума за фемтосекунди. Колко е фемтосекундата? Ако погледнем усещането, материалното усещане за фемтосекунда, може да си представим планетата. Планетата, в сравнение с човешкия размер, е огромна, т.е. светлината се движи със скорост, която за една секунда, докато кажем едно, тя обикаля 7,5 пъти земното кълбо. Сега, същата тази светлина, с тази огромна скорост, когато минава през дебелината на косъм, който може да откъсне всеки от главата си, се получава така, че светлината изминава това разстояние за 200 фемтосекунди. Един косъм с размер 60 микрона. Това е типичен размер, който иска да се измери косъна. Може да го направи с шивашки метър. Има такива упражнения, които в момента физически факултет е отворен за ученици, граждани, в деня на отворените врати. И българските граждани притежават дебелини от 60 до 120 микрометра. От тук какво следва? Тоест, тези кратки времена възниква първия въпрос, който се задава всеки човек, е има ли предел? Тоест, кратките времена, с които ние работим, какъв е тяхният предел? Има ли нещо, което не пречи или което ограничава възможността да слезем под 10 на минус 15 секунди? Още по... И както виждате, в течение на времето от графиката, която се намира пред вас, имаме област до 2000-та година, имаме едно задържане, т.е. 10 години,
Това е период, при което светлината остава в областите на 10 на минус 15 секунди. Възниква въпросът защо? Точно този важен въпрос, след време учените са го разрешили и се оказва, че след определен период от време, когато ние започваме така да управляваме електромагнитното поле, че ние можем да прекусим бариерата от 10 на минус 15 и да слезем, т.е. светлината може да бъде инструмент, с който вие може да наблюдавате процеси не 10 на минус 15, а 10 на минус 18. И това вече е въпрос, който това, което отваря една нова ера в не само пред човечеството като възможности, това е аутосекундната физика или аутосекундната технология. Някой ще каже, за какво са ни тези къси импулси? Т.е. какво от това, че светлината е толкова, можем да променяме продължителността на нейните импулси? Отговорът е много лесен. Всеки знае какво е филм. Всеки от нас вече седмото изкуство присъства в домовете. Освен, че светлината може да се използва за прожектори, нов тип прожектори, които не съществуват, да осветяват екрани с десетки метри на огромни разстояния сега. Това, което е интересно, когато скъсяваме нейната продължителност, ние можем да наблюдаваме интимното движение, т.е. вътрешното движение в самите молекули. Т.е. ние вече влизаме извън нашия макросвят, в микросвета и като един филм, както примерно ако запишем движението на, нали, примерно галопираш кон или пък движение на човек, по същия начин се наблюдава, но микросвета се движи вече промените. Ето тук е показана една идеология. Тоест, имайки един къс импулс синия, с червения ние наблюдаваме, във всеки момент снимаме определени кадри. Тоест, разполагайки с един безкрайно къс импулс, ние можем да стартираме, както в стробоскоп или ако сте наблюдавали светкавици, периодични светкавици, това се нарича стробоскопичен ефект, и един човек се движи, това най-често се използват в дискотеки, всъщност вие хващате определени елементи от движението и засичате съответната позиция. По същия начин се изгражда киното и всъщност по този начин ние можем да наблюдаваме микросвета. Сега ще кажете, как се реализира това? Това се реализира последния начин. Тоест, как можем да получим толкова къс импулс, който да говорим, че е монохроматичен, а всъщност да е безкрайно къс? Няма ли някакво противоречие с фундаменталната представа? Има един знаменит, известен от времето на Наполеон, той се нарича математика на империята, Фурие. Фурие не само, че е бил произведен математик на империята, той създава една от най-сетивните представи за връзка между това, което наричаме хармонично трептение или синусоида или монохроматичното описание на света с времеви спектър. И тогава се оказва, че всъщност тези източници, които ние наричаме лазери, те могат да увеличават спектъра си, да синхронизира много частоти една с друга и по този начин аз получавам, вижте отдолу, електромагнитни полета, които вече не са ни прекъснати във времето, а те са съсредоточени в една малка локална образ във времето. И това представлява това, което е червено, всъщност представлява движението на това, което ние наричаме електромагнитно поле. Тоест електромагнитното поле представлява няколко периода на една синусоида,
Но тази синусоида има една особеност, че тя е кратка във времето, 10 на минус 15, 10 на минус 18 секунди, и нейната амплитуда показва големината на електрическото поле. Възниква въпроса, колко може да бъде големината на електрическото поле? Ето тази големина. Колко? Тоест електрическото поле представлява нещо, което въздейства върху зарядите. Тоест всеки от вас, когато вкъщи, нали, използва или дрехи, изкуствени дрехи, през той усеща това, което се нарича статично електричество. Тоест в училище има един генератор на ванна игра, тоест прескача, или пък наблюдаваме светкавици. Тоест светкавиците в природата възникват там, електричното поле става толкова голямо, че започва да се ионизира въздуха и всъщност се получава лавинна ионизация, при което пада светкавицата. Тоест електричното поле е нещо съществено, което може да въздейства на материята. И всъщност точно тези полета могат да станат безкрайно големи. Тоест думата безкрайно е относително, защото няма нищо по-безкрайно от безкрайността. То това е идеята и за безкрайност. Тоест на всяко голямо число има още по-голямо. И т.е. ние почваме да усещаме какво е безкрайно. Но тук става дума точно, че на едно поле, електрично поле, ако тук си представим, което е свързано с... то е пропорционално на това, което физиците наричат плътност на интензитета, т.е. интензитета на единица квадратен сантиметър, т.е. електрическо поле може да стане толкова голямо, че то всъщност да превиши енергията на покойна електрона. Виждате ли? Тоест физиката, светлината, тя може да постави фундаментални въпроси. Какво ще стане, ако едно електрично поле с огром има, може вече да достигне такива стойности, че то може да въздейства в това, което се нарича вакуум. Тоест в този случай електрично поле или това, което ние наричаме фотоните, тоест електромагнитното поле или фотоните, те могат да генерират материя. Тоест въпросите, ето това тук, какъв е смисълът? Тук ви е показана една как се развива човечеството. Човечеството започва от 60-те години, вижте, 1960-та, 16 май, е идеята за първия лазер. Още тогава, само няколко години, забележете, 65-та, вече започват управление на светлината. Тоест светлината става инструмент, благодарение на лазерите, и затова Международният ден на светлината се приема. След което вече полетата стават толкова големи, че ние започваме да контролираме както продължителността, така и интензитета на светлинните импулси. Но има един определен застой. Ето го застоя. Тоест, нищо не се променя, интензитета не може да порасне повече. И тогава измислят хората една проста техника, за която се получава Нобелова награда. Всъщност това е едно от... Нобеловата награда е признание, социално признание на достижението. И това социално признание става чрез така наречения усилване, т.е. намиране на просто решение, чрез което ние можем електричното поле да го увеличим толкова много, колкото искаме. Значи, представете си. И като всички открития, няма нищо, ето това е точката, в която тя започва, и от тук нататък вече светлина чрез светлина хората си поставят не само идеи за развитие на текущи технологии, но те могат да си поставят и фундаментални въпроси, свързани с произхода на Вселената. И всъщност основното ограничение, ако кажете на какво се е дължало, то се е дължало на това, че ето това е
един дви, просто да добити усетност, че и най-престижната награда, Нобеловата награда, зад нея стоят прости, умозрителни идеи, които човек по една или друга причина може да е пренебрегнал. Тоест, тук е основната концепция, която е пречила и е водила до този застой от 10 години. Ако си представите една форма на светлинен импулс, все едно вашата шапка, всеки от вас е виждал шапка, една шапка и това е интензитета на светлината. Тази шапка, светлинна шапка от електрично поле, като премине през материята, тя води до това, че от обикновеното стъкло, което използвате на прозореца си, то се превръща в леща. Тази леща обаче какво прави? Ако погледнете, ако зрението ви е добро на лещата, тя започва да фокусира. Всеки е виждал фокусиращи очила или очила за възрастни. Дядо, баба, там има такива очила. Тоест, това означава, че светлината започва да се свива. Свивайки се, тя става все по-интензивна и разрушава материята. Ето това е причината, която е пречела да се достигнат по-големи. И затова хората решават много простичко. Какво става обаче? Добре, да си приемем, че светлината се свива безкрайно и вие си казвате въпроса, добре, какво като се повишава? Еми, ето ще ви покажа един експеримент, реален в лабораторията ни, който показва какво се случва със светлината. Значи светлината, вижте, забележете, това е една пластинка, вашия прозорец. Тази пластинка на входа, това е едната страна прозореца, това е другата страна прозореца, просто е увеличено под микроскоп, който сме снели фотографията. Тоест, на едната страна на прозореца, ето тук, попада червена светлина. Ето я, виждате ли я. И тук, когато, тъй като интензитета им е голям, тук се намира вашата шапка, тя започва да се фокусира, където се показва с мишката ми. Надявам се, че всички го виждат. И всъщност в един момент преразпространение през материята между това са 3 мм разстояние между светлата точка и червената. И тук започва да се генерира бяла светлина. Тоест, вие започвате да виждате целия спектър. Червената светлина преминава във всички други части на спектъра, преди да се разруши материята. Тоест, всъщност, ето това води до сериозно ограничение за получаването на полета, каквито искаме. Простата идея е следната. Това е един пример просто как човек решава. Казва си, да, добре, ето аз имам един импулс, който е някаква шапка по интензитет. Искам, това е моето стъкло, което пише Amplifier или което току-що ви демонстрирах и показах, когато на входа му влезе една светлина, такава късичка, с голям интензитет, т.е. колкото е по-малко времето, толкова е по-голяма мощността. Следователно започва получаване на бяла светлина и пробив в тази материя. За да не се получи това, хората просто са казали, бе, не можем ли тези импулси да ги разшириме във времето, ето вижте, тази малка шапка я правя по-дълга и да я усиля, тогава интензитета става по-малък. И всъщност усиленият импулс отново да го върна в старата позиция, както е бил в начало, само че вече с огромна енергия. Ето тази проста техника, тази идея е основата за Нобеловата награда, за която ви казах и която дава възможност за създаване на електрични полета с екстремални стойности. Екстремални означава няма ограничения в момента. Тоест, от тук следва и това сме получили. Сега това са дамата, която и съответно двамата джентлмени, т.е. единия всъщност Моро, той получава Нобеловата награда за тази идея, даже тя не е в оптиката, тя съществува в радарите, които в момента се използват за всички военни действия за наблюдаване или временно разрешение. Просто е приложена
взимат се директно от друга област на физиката и се прилага в оптиката. Ето този възрастен човек, той е много така приятен, нали? Аз няколко пъти съм се срещал с него. Той обаче разработва в Bell Telephone, работи в Bell Lab, искам да кажа не в самата компания, в Bell Lab, която е основана, и всъщност той разработва Optical Tweezer, т.е. той със светлина той прави всъщност така възможности за захващане на отделни материални обекти, като с щипки, т.е. светлинна щипка. Така че, просто казано, какво се ви казвате? Добре, това е прекрасно, но всичко това се случва някъде по света. Ние тук в България къде сме? Отговорът е много простичък. Отдавна света е интегриран, т.е. когато се говори за областта на технологиите и науката, т.е. няма национална принадлежност. Света на науката, той е и света на технологиите, както и съвременния свят на стоките, на обмените, той е всеобхватен. Тоест, ние тук също на местно ниво, хората, които се интересуват, могат да дойдат в отворените дни на Софийския университет, както и студентите, които имат интерес. Ето тук е демонстрирано как всъщност е реализирано на практика тази идея. Като основната цел е не просто да покажем, че можем да направим нещо, което вече е използвано в света и което представлява върхова технология. Тоест, основната цел е да решиме други задачи, които човечеството иска да реши, но не може към момента. Основната задача, ето тук, който има интерес в бъдеще, може да не посети във физически факултет и ще му разкажем подробно. Но ако си зададете въпроса, добре, защо го правите? Тук има някаква картинка от някакви парченца метал, вътре има някакви оптически компоненти, това сте го нарекли компресор, това сте го нарекли регенератор, това сте го нарекли стречер. Какъв е смисъла на всичко това? Смисъла е в това, че ние, създавайки източник, който може да контролираме параметрите, нашата задача е да направим опит да решим един друг проблем. Проблема е в точно тази картина на спектроскопията с времево разрешение. В момента цялата световна технология спира до там, че може да измерва времеви интервали от 10 с един уред. Забележете, с един уред от 10 фемтосекунди до 10-20 наносекунди и след това трябва да търсим друг уред. Другите уреди, за този уред, за който говоря, е дадена друга Нобелова награда на Ахмед Зайвал за фемтосекундна спектроскопия. А трета и четвърта Нобелова награда, 10-20 години преди него, малко след Втората световна война, получават други джентълмени за трети уред, който може да мери времевите разрешения в молекулярните системи, милисекунда, секундната област и микросекундата. Тоест, виждате ли, естествено възниква въпроса, но след като има толкова различни уреди, ние не можем да местим образците, те вече са при други условия, да измерваме едните времена, а други, които са до 10 на минус 9 секунда, до другите времена, които са с 6 порядъка по-дълги. Тоест, нашата задача, която сме си поставили тук в физически факултет, е да разрешим да увеличим динамичния диапазон на измерване 10 на 6 пъти. Ето това, ако решиме, всъщност и затова използваме тази технология. И тук, след успешна реализация и proof of principle, се оказа, че това работи. Тоест, значи ние, използвайки тази техника, успяхме да получим съответно увеличаване на... Ето тук ви показвам как схемата, реално физическата установка, реализира този принцип. Сега малко е трудно да си представите, но това е показано как светлината
влиза в системата с бялата отсечка, след това тя се разлага на спектрални компоненти, които се усилят. Ето това е входа, след което входа виждате ли как тя расте, разтяга се, разтегнатата светлина след това се свива в това, което се нарича компресор. Тук е показано как работи един простичек светлинен компресор, който успява да реализира 10 на минус 120 по 10 на минус 15 секунди. Така че по този начин хората успяват да решат, се движат двете направления. Едното за получаване на 5 вати, значи 5 вати, пак да припомня, един ядрен реактор има няколко гигавата. Значи 5-та си представете за колко ядрени реактора става дума. Тоест ние дигаме с 3 порядъка нагоре. Тоест хиляди реактори в един импулс. Някой ще каже, ей, това е чудесно, защо тогава стоиме без енергия и се притесняваме. Отговор е да, но това се прави за много кратко време. Въпросът е, има ли полза от него? Разбира се, защото ние по този начин, чрез създаване на специални свойства на светлината, ние можем да променяме свойствата на материята или да изследваме самата материя. Ето, примерно, можем да създадем управляем термоядрен синтез. И това е един реален експеримент, който се провежда в света и който се базира на точно на тази технология. Ето тук в центъра се намира мишената, с която мечтата на всеки жител на тази планета, защото управляемият термоядрен синтез ще реши проблемите не само в супермаркета, но няма да се говори за газ, няма да се говори за горене и всъщност тогава човека ще бъде поне политически и физически по-свободен, а оттам и духовно. Тоест, ето виждате как чрез тази технология се работи активно. Сега, ако някой му е интересно, това е само илюстративно, това е една огромна решетка, т.е. дифракционна решетка, нещо, което е нарича се са едно стъкло, на което имате периодична структура, само че тук е размерът му, както виждате, той е от порядъка на 1-2 метра над това и това се използват в това. Това са хората, които работят при абсолютно чиста среда. Така че, благодаря ви много, имаме 5 минути максимум за въпроси, при което колегата ще ви разкаже за още по-интересни неща, което се нарича чарът на спектроскопията. Така че, моля за вашите въпроси, тъй като целта беше не да разговаряме за неща, които ние познаваме, а по-важно е, ако имате въпроси, моля или да дигнете ръка, или да ги напишете в чата, при което аз ще помоля колегата Калуян, ако е на линия, да следи в чата постигнали ли се въпроси и да ги прочете пред всички. По същия начин се подгответе и за следващия разговор, т.е. да си зададете вашите въпроси от най-широк кръг, който може да бъде интересен или представлява вашето любопитство, свързани с светлината, може да няма никакво отношение към представения материал. Има една област, която се нарича отдолу Q&A, което значи question, въпроси и отговори. Може и там да запишете, има и чат. И там може да бъде записани въпросите. Може и ако дигнете ръка, ако това е позволено, не знам дали е разрешено дигането на ръка, ни
Аз мога да дам думата на всички микрофони, да може някой да зададе въпрос. Калояне, има ли някакви въпроси постъпили в чата? Калояне, не знам дали. Чува. Асене, ти виждаш ли някакви... За момента въпроси няма. Тоест, благодаря ти, Калояне. Тоест, за момента изчакваме... Иначе за по-бързо директно могат да дигате ръка. Да, ако има смущение и никой няма въпроси, ще изчакаме още една минута, но можем да направим така, колегата да направи кратко изложение върху чарът на спектроскопията и след това да задавате въпроси, което и двамата да може да отговаряме от общ характер. Така че ако ни постъпят въпроси до една минута, има шанс на най-смелите и най-любопитните. Въпроси може да ни задават и по-късно, и на, т.е. не само в деня на празника на светлината, може да използвате имейл и да запишете директно или към организаторите, или към директно, ако са към мен, или към... Ето има въпрос от Светелина Пълнска. Изследванията на сложни молекули доколко са напрегнати? На сложни молекули? Да, сложно. Да, значи този въпрос, колеги, е както е, той е, въпросът е кратък, но е сложен в смисъл, тъй като той включва наистина много интересен въпрос, тъй като обикновено хората работят с модели и винаги взимат простички молекули. Простички означава молекулата се стои от атоми, атомите имат съответно ковалентни връзки и ние взимаме някакви прости молекули, които може да описваме добре спрямо нашите математически модели. Или моделите, които ни дават реално физическата картина, защото физиката е експериментална наука, но тя няма нито един експеримент на планетата, който да не се провежда преди моделирането или съвместно с него. Следователно, тук въпросът е колко сложни. Значи, отговорът е следен. Разбира се, че се измерват сложни молекули. Ще дам пример. Примерно, една от техниките, които оптиката дава, е така наречения CD. CD произлиза не от CD, това, което използвате за музика, а Circular Dichroism, което преведено на български означава кръгов дихроизъм, или значи сложните молекули, ако са големи, те всъщност имат хералност. Да вземем DNA молекулата. DNA молекулата не е проста молекула. Сега, тази молекула, тъй като има хералност, тя хералност означава ориентация спрямо, т.е. лява или дясна молекула. Виж, веднага ще възникне въпроса, какво е лява, какво е дясна. Тоест, ако имаме светлина, която е кръгово поляризирана, т.е. вектора, така че тя е различна, т.е. върти се отляво или надясно, тя реагира по различен начин. И сега ще кажете, какво от това? Еми, всъщност, нищо, но има една особеност. Когато ние използваме пак светлината като метод да разбереме структурата на веществото, имаме сложна молекула, това е същността на въпроса. Тези сложни молекули как са структурирани? Значи ние можем да направим анализ, използвайки структурата е свързана с точно хиралността. Значи DNA, тя се състои от определени молекули, но тя е ориентирана като спирала. Ето това е хирално. И тази спирала, това е първото. Второто нещо, аз имам и такава снимка, можем да отговорим на въпроса. Представете си, че един фотон, вие отивате на море и фотона, т.е. отивате на плаж, облъчи, радвате се на морето и слънцето е доста агресивно и всъщност рано сутрин попадате под влиянието на ултравиолетово лъчение и те започват, се задава въпроса,
Когато постъпят високоенергетични фотони, те се поглъщат във вашите клетки, вашето DNA, и ние имаме възможност част от тях, когато се взаимодействат с фотоните, електронните състояния минават възбудено състояние, те може да образуват радикали. Радикалите вече са опасни и това се нарича канцер или рак. И възниква фундаментален въпрос, как да, не само как да се пазим, но възниква какви са процесите, които водят до това. И едно от изследванията е важно, ако ние предадем възбуждането, т.е. създадем възможност за радикали в една точка от вашата, така да кажа, DNA, то тя стоят ли си там или се разпространява между съседните бази? Ето този въпрос е фундаментален и светлината ви дава възможност даже на такива детайлни въпроси да отговорите с макроексперимент. Тоест, борбата е трудна, но ако това ви удовлетворява, води се успешно и всъщност ние получаваме все по-пълни знания и за сложните молекули. И се използват методи, които са щадящи, които отговарят на много фундаментални закони. Примерно, сега в физически факултет сме направили един експеримент, на който нямаме теория как да се подмладяват. Айде, думата, ако ви кажа как да се подмладяват, утре всички ще дойдат в физически факултет. Не до такава фундаментална, но как да се спре стареенето на клетките. Ето, това е, даже такава статия излезе скоро. Това е свързано, ако си прочетете учебниците, за теломерите. Тоест, теломерите, сега няма да водим курс по биология, освен това колегата е биолог, не е тук, но теломерите при копирането на ДНК те се скъсяват и това води до състаряване. Тоест, намаляването на старението може чрез светлина ние да влияем на сложните молекули тук, не да ги изследваме, а да влияем върху тях, върху целите процеси, така че теломерите да спрат да се скъсяват или даже да се удължат. Това означава, че ние вече може да влияем на старението. И много други примери. Благодаря за въпроса. Има ли други въпроси? Няма ли някой желаеш, освен за подмладяване, може да има експерименти, свързани с създаване на под въздействието на светлина да диференцираме стволовите клетки. Да кажем на стволови клетки, човешки стволови клетки, ембрионални, да им кажем станете мозъчна тъкан или станете съединителна тъкан или станете мускулна тъкан или станете опорно-двигателна тъкан. Тоест, това също е едно предизвикателство, което може да се работи, стига да има интерес, желание, ентусиазъм. Калоян и Петко, ако няма други въпроси, предлагам да дадем микрофона на колегата. Ако възникват след това възможности, пак можем и двамата да отговаряме. Асен, готов ли си да... Да, готов съм. Поеми щафетата. Много ти благодаря. Първо аз искам да благодаря на професор Пашов, че той също реши да отдели от своето време, въпреки че е зает, да сподели празника и да представи прекрасен чарът на оптическата спектроскопия. Благодаря ти, Асен. Поеми щафетата. Да, и аз благодаря за възможността да приказвам. Моята презентация е доста по-кратка. Много се радвам, че част от нещата, които се чудих дали да ги включвам, всъщност преждеговорившия ги спомена. Така че се радвам тази презентация да бъде нещо хем като продължение на предишната. Хем да даде един малко по-различен поглед към приложението на светлината.
И така, кръстил съм презентацията Чара на оптичната спектроскопия. Всъщност, когато се използват такива не много научни заглавия, трябва да кажем какво точно имаме предвид. Копирал съм, виждате, от тълковния речник смисъла на думата чар. Това, което аз в момента влагам, готвейки презентацията, е чаровно е нещо, което е едновременно хем красиво, близко, интересно и все пак съдържа нещо неясно, тайнствено, скрито и затова то ни привлича. Точно този смисъл влагам, когато говоря за спектроскопията. Сега обаче вие ще кажете защо пък само за спектроскопията употребявам думата чар, то всъщност всичко, което е свързано с светлината е очароващо и действително е така. За всеки един от нас, ако се замислим, огромна част от информацията, която ние получаваме със света, я получаваме чрез светлината. И ако почнем още от първите си години, като малки деца, ние постоянно откриваме нови и нови неща чрез светлината. И така израстваме, така ставаме хора. Когато пораснем, ние, или поне някой от нас, тези, които не са си загубили детската любознателност, започваме да се питаме какво всъщност е светлината. И тук трябва да ми повярвате, че ние учените, въпреки че си задаваме този въпрос от най-дълбока древност, и сме направили безброй много експерименти и сме измислили множество концепции за това какво е светлината. Днес, вместо да сме в състояние да ви отговорим простите думи какво е това светлина, гледаме многозначително и казваме, че светлината е нещо, което понякога се държи като вълна, понякога се държи като частица. И все пак тая лекция не е само за светлината, тя е по-скоро за спектроскопията. Какво всъщност е спектроскопия? И буквално в превод от гръцки спектроскопия означава гледане на спектри. И в този смисъл всеки от нас някога е бил спектроскопист, като е гледал спектъра на слънчевата светлина след дъжд. Тук виждате една много интересна снимка, снимана от копитото в поглед към Стара планина преди около две седмици. И разбира се, като видим дъгата, първата реакция е удивление, възхищение. Някои от нас обаче са отишли малко по-далеч и вместо да чакат дъждовното време и специалните условия за да възникне дъга, са се научили да разлагат светлината на спектралните й компоненти, както това е направил на времето си, например, Нютон, като използвал призма. Това са били първите спектрални прибори, по-нататък те са ставали все по-сложни и по-добри. И когато са били усъвършенствени, изведнъж се оказало, че този спектър, който ни се струва непрекъснат, не е такъв. И ако погледне внимателно, се вижда, че тук-там има цветове, нека да бъдем коректни, има дължини на вълните, които липсват в слънчевия спектър. Това откритие било направено в началото на 19 век. И в този момент учените, които са направили това откритие, разбират, че им предстои много работа, за да изяснат за какво става дума. От 19 век нататък започва сравнително бурно развитие на спектроскопията. Изследва се, разбира се, не само спектъра на слънчевата светлина, но различни химични елементи, вещества се слагат в газови горелки, както е показано тук, и се изследват техните спектри. И се оказва, че резултатите са още по-тайнствени. Вместо тези елементи при изгарянето да отделят бяла светлина, както е Слънцето, се оказва, че те излъчват само на определени дължини на вълната, такива тесни области от спектрите, наречени сега спектрални линии. Учените по това време, разбира се, не са могли да преценят колко тесни са тези спектрални линии, но самото явление, появата на тези дискретни спектри по това време било напълно неочаквано. И след тези наблюдения атомите и молекулите за дълго време са се превърнали в едни загадъчни обекти, от чието спектри учените дълго време не са могли да откъснат очи. Обяснението на всичките тези загадъчни явления идва в началото на 20 век и се нарича квантова механика.
Подобно на теорията на светлината, обаче, вместо да изясни нещата, квантовата механика представя микросвета по един начин, който някакси противоречи на здравия разум и на целия опит, натрупан от хората и науката по това време. Например, за да обясни дискретния състав на атомните спектри, квантовата механика се отказва от традиционното разбиране на това какво е частица, електрон, протон, ядро, и приписва на тези частици вълнови свойства. Тоест, оказва се, че електронът, както и фотонът, е както вълна, така и частица. И не случайно едно от имената на квантовата механика, в началото е било вълнова механика. Колкото и да е странна тази наука, тя обаче не само обяснява добре атомните и молекулните спектри, а прави това нещо много добре и много точно. Толкова точно, колкото са в състояние това да измерят експериментаторите, а тук трябва да им повярвате, че това значи твърде много, защото в момента в спектроскопията физиците мерят най-точно. И може би ще ви дам идея за това малко по-късно. Може би за това нареках света на спектроскопията чаровен. Погледнете, значи привлечени в началото от красотата на дъгата, ние с помощта на спектроскопията някакси навлизаме в света на атомите, молекулите и повече от 200 години ги изучаваме. И въпреки, че научаваме толкова много за тях, все още имаме усещането, че не сме ги разбрали до краите, все още крият тайни. Вървим нататък. Когато говорим за спектри, когато един начинаещ спектроскопист погледне един спектър на някоя макар и проста молекула, той се сблъсква с стотици, а понякога и с десетки хиляди линии и първата реакция е някакси усещане за хаос. Тук виждате съвсем малка част от поглъщането на молекулата въглероден диоксид. Въпрос на търпение и знание и усет е обаче в този привиден хаос ние да открием ред и структура. Например, ако погледнем, това е спектъра на поглъщане на водата, за всяка една от тези ивици стоят няколко хиляди спектрални линии, но ако погледнем, ако се абстрахираме от това, ние виждаме, че дори тези вибрационни ивици образуват някаква подредена структура. И така, всеки един спектър, с който ние се сблъскваме, е всъщност нещо като пъзел, нещо като загадка, която ние спектроскопистите трябва да разгадаем и да намерим какви закономерности са скрити. Разбира се, както стана преди малко дума, предишната лекция, тук неоценим наш помощник е лазера. Съвсем две думи ще кажа за него. Той е източник на светлина, както и слънцето е източник на светлина, лампите, свещите, в такъв смисъл каква е разликата между слънцето и лазера. Преди да дадем отговор на това, ние трябва да уточним, че има много видове лазери. И всеки от тях има определени свойства и всъщност може да има голяма разлика от лазер до лазер. За някои от лазерите може да кажем, че те са източници на почти монохроматична светлина. Други, както научихте миналата лекция, генерират къси или даже свръхкъси светлинни импулси. Лъчението е толкова мощно, че с тях може да се реже, закалява стомана, а вие преди малко чухте, че може и много по-страшни неща да стават с мощността на съвременните импулсни лазери. Най-впечатляващото свойство обаче на лазерното лъчение, което както обикновено е много трудно да се разбере, това е неговата кохерентност. С прости думи може да се каже, че докато фотоните, излъчени от ежедневните източници на светлина, са независими един от друг, то самата природа на лазера предполага това, че лазерните фотони са еднакви, имат еднаква частота, еднаква посока, еднаква поляризация и еднаква фаза. И тези техни свойства предразполагат много от свойствата на лазерното лъчение. Ние обаче използваме лазера като инструмент, както се разбра, за да правим спектроскопия. Най-често в спектроскопията се използва това свойство на лазера, че той е един почти монохроматичен източник на светлина. И тази дължина на вълната на този източник може плавно да се пренастройва.
такъв смисъл един от най-простите начини да направим спектроскопия, да вземем един обем, да го изпълним с молекулите, които искаме да изследваме, да пуснем един лазер и да гледаме на кои дължини на вълната фотоните ще се поглъщат. Така получаваме спектъра на поглъщане на атомите или молекулите, които изследваме. Ето вижте, на тази фигура тук е показан един спектър от ацетилена и веднага всяко едно непринудено око вижда, че тук няма хаос. В този спектър имаме подредба и в изместен смисъл дори бихме казали, че това е един красив спектър. Като че ли, вижте, значи, лазера е донесъл до нас едно послание за структурата на ацетилена. Като погледнем този спектър и като изследваме тези спектрални линии, ние получаваме информация за квантовата структура на въртенето на тази молекула. А интензитета на тези линии носи информация от една страна за температурата на този газ, а от друга страна погледнете тези редуващи се интензитети на четните и нечетните линии, носи информация за ядрения спин на четирите ядра в тази молекула. Ако погледнете в дясно, тук виждате спектъра на молекулата въглероден оксид. Това е двуатомна молекула. Погледнете, двата спектъра са много подробни, също така красиви, въпреки че нали, набитото око на учена веднага вижда разлика в детайлите на тези спектри. Има и друг вариант да направим лазерна спектроскопия. След като има възможност ние да накараме молекулата да погълне фотони, тя поглъща светлина, вместо да гледаме светлината, която молекулата поглъща, хайде да видим светлината, която молекулата излъчва, след като веднъж тя е погълнала. Тук ви показвам пример от един такъв експеримент. Вижте, светиме с зелен лазер през една среда и флуоресценцията, която се получава от тази среда, е оранжева, тя има друг цвят. Флуоресценцията е на друга дължина на вълната. Ето на тази графика аз ви показвам подобен спектър. Погледнете, неговата подреденост е различна от тази, която виждахме в предишните спектри, и въпреки това веднага виждаме някаква структура. Първо, виждаме, че всичките тези линии върват по двойки. Виждаме дублетна структура. Също така виждаме, че разстоянието между поредните дублети става все по-малко, когато отиваме при по-големите дължини на вълната. Този спектър носи информация за квантовостта на трептенето на тази молекула. Ако ние успеем да направим експеримент с още по-голяма разделителна способност, при някои молекули, ако погледнем внимателно структурата на всяка от тези линии, то ние виждаме допълнителна структура, която изглежда по трети начин. Тук няма хаос, отново има подреденост и има определен вид красота. Тази структура се дължи на взаимодействието на електроните с ядрата. Това е слабо взаимодействие посредством техните спинове. Спина е чисто квантово-механичен ефект. И нямаше как ние да получим толкова много информация за това, ако не беше този вид спектроскопия. Непрекъснатите лазери, с които ние използваме за да правим спектроскопия, са почти монохроматични, те са спектрално много тесни. И трябва да кажем, че в природата почти не се срещат такива източници на светлина. Ако случайно намерим източник, който е толкова спектрално тесен като лазера, неговия интензитет може би е толкова слаб, че едва ли има полза от един такъв източник. Така че не е минало много време, след като ние сме създали лазерите и сме разбрали тайните на атомните и молекулните спектри. И тогава сме осъзнали, че всъщност с помощта на един лазер и с помощта на атоми ние можем да направим атомен часовник. Всъщност, каква е идеята на атомния часовник? Атомите поглъщат светлина със строго определена дължина на вълната. При това навсякъде и винаги по един и същи начин. Атома не е нещо, което е направено от хората и което чието характеристики могат да варират. Атома играе ролята в случая на еталон. От друга страна, лазерът може да свети с почти монохроматична светлина,
но дължината на вълната не я знаеме точно колко е. И очевидно целта на задачата е ние да настроим честотата на лазера така, че атомите да я поглъщат и тогава ние ще сме сигурни каква е честотата на лазера. Тя е именно честотата на атомния преход. Ето това е, което ние наричаме атомен часовник. Така е реализиран съвременният атомен часовник, който дефинира единицата за време, секунда. Съвременните атомни часовници са доста по-добри от цезиевия часовник, като относителната неопределеност на честотата е 10 на минус 17, 10 на минус 18, което е невероятно и използването на такива лазери за правене на прецизна спектроскопия, също както на много интензивни лазери, може да реши фундаментални проблеми в физиката. Само че за да работят атомните часовници, също така за да се прави прецизна спектроскопия, е необходимо атомите да не се движат и да не се удрят, защото когато те почнат да се удрят, техните спектри почват да се променят. Има страшно много спектроскопски техники, как можем да избегнем ударите и движението на атомите, но нищо не може да сравни с охлаждането на атомите чрез лазери. Сега чували сме, че лазерите могат да са монохроматични, че светят надалече, т.е. нямат голяма разходимост, че могат да имат много къси импулси, че са толкова мощни, че режат, изпаряват и така нататък. А как така в такъв случай те охлаждат? Оказва се, че това може да стане, ако ние добре познаваме строежа на атомите и това как те си взаимодействат със светлината. Сега на тази тема могат да се посветят много лекции. Едва ли ще мога да изясня как точно става това нещо. Това, което е интересно е да се каже, че температурите, които могат да бъдат постигнати, когато охлаждаме атомите с лазери, могат да достигнат до няколко нанокелвина, което, за да придобием представа какво значи нанокелвин, това е около 1 милиард пъти по-студено, отколкото е в междузвездното пространство. В този смисъл, както лазерът е източник на светлина, който почти няма аналог в природата, така бихме могли да кажем, че лабораториите, където се охлаждат атоми, са със сигурност най-студеното място в Вселената. Ако помните в началото, казах ви, че според квантовата механика частиците имат вълнови свойства. Именно при студените атоми тези вълнови свойства се проявяват толкова силно, че могат да бъдат видяни почти с просто око. Привършвайки, трябва да кажем, че приложенията на спектроскопията са много. Аз изобщо даже не съм си поставил и за цел да направя преглед на това какво се постига чрез спектроскопията, освен за атомните часовници. Само ще спомена, например, за спектралният анализ, с помощта на който в химия, медицина, криминалистика, там екология, металургия, къде ли не, можем, изследвайки спектрите на веществата, да определим техния състав, какво всъщност има вътре, колко от кое има и така нататък. От друга страна, когато изучаваме спектрите на звездните обекти, ние получаваме огромна част от информацията за тези обекти, като например температура, състав, налягане, дори наличието на магнитни полета. На тая графика съм ви показал спектрите, аналогични на слънчевия спектър, на различни класове звезди. И виждате, че тези тъмни ивици, които отговарят на поглъщането на елементи, които се намират в слънчевата корона, започва да се променя в зависимост от това колко е изтинала звездата и при по-студените звезди дори виждаме поява на молекулни ивици. И така, завършвайки, чрез спектроскопията ние изучаваме микросвета, този на атомите и молекулите, като в основата на нашето разбиране стои квантовата механика. Този свят е много по-различен от този, който ние виждаме с очите си, в който ние живееме. В микросвета частиците се държат като вълни, могат да преминават през стени, могат да бъдат едновременно в няколко състояния и така нататък. Познаването на този строеж ни е позволил, например, да създадем източници на светлина, които, както казах, не съществуват в природата. Това са лазерите. И с помощта на тези източници ние правим спектроскопията, тази част от науката, казах вече, където се правят най-точните измервания. Когато правим измервания, показах ви, можем да определим величина с 17-18 значещи цифри.
Прецизната спектроскопия ни дава възможност да проверим доколко добре квантовата механика описва микросвета и до момента не са открити противоречия. Същевременно спектроскопията е, както видяхме, е средство да изучаваме и Вселената. Удивително е как тези закономерности на микросвета, които ни носят информация за това какво виждаме тук на Земята, ни носят информация също така за далечните звезди, звездни обекти, и ние там откриваме същите атоми и молекули, както и тук на Земята. И след всяко едно такова откритие пред нас изникват всъщност нови и нови въпроси, на които ние продължаваме да търсим отговори. Аз ви благодаря за вниманието. Ще се радваме да отговорим на въпроси. Ако не, сме винаги тук и сте добре дошли при нас. Благодаря. И аз благодаря на Асен за увлекателното представяне. Сега моля, ако има аудиторията въпроси от всякакво естество, касаещо светлината, и ако в тези въпроси се зародиш, но в бъдеще може да бъдат, може да ги зададете и по имейл, но все пак живата връзка би позволила, така че моля ви да използвате тази уникална възможност. Физическия факултет. Оп, Петко Недялков е дигнал ръка. Заповядай, Петко. За да не губим време, преди месец или два имаше въпрос по Стани Богат. Кое е първото химично съединение в Вселената? Сега, ние от по-старото поколение помня стихотворението на Веселин Ханчев за добрия ученик и, нали, той знае отговора на всеки въпрос. И там най-абсурдно се твърдеше какво получаваме, когато прибавим към натрия две молекули сребро. Съединение на метали. И това на мен ми изглеждаше абсурдно и просто непознаване на химията от страна на Веселин Ханчев. После, като се появи Асен вече с първите си публикации в факултета, стана ясно, че това не е абсурдно. И бях много радостен да видя това нещо. Но въпросът за първото химично съединение в Вселената мен страшно ме изненада, защото то водеше до абсурдния отговор, че това е хелиев хидрид. Тоест, такова абсурдно съединение. Питам Асен дали е чел нещо за хелиев хидрид. Не само, че не съм чел за хелиев хидрид нищо, а защо да не е водородната молекула първото съединение химично? Идеята е, че трябва да бъде съединение на различен вид атоми. Може би. И че Вселената тръгва от 3/4 по маса хели и останало 85% водород. И няма какво друго. Ами, трябва да се признае, че с хели не съм се занимавал. Ако има такава молекула, то тя е страшно екзотична. Хели е затова инертен газ, защото не стъпва в реакции с други вещества. Това означава, че и да има връзка, тя е толкова слаба, че би се разрушавала при всеки един удар. От друга страна, температурата на Вселената е толкова ниска, че не бих изключил да има такова нещо, но нека да не гада и да си признае, че не знае. И аз бях радостен, че не бях на място на отговарящия, защото и аз щях да кажа водородна молекула. Да, да, обаче грешка. Както и да е. Благодаря. Да. Други въпроси или има ли нещо в чата постъпило? Веселин, Веселин. Да, да заповяда. Веско, дали има микрофон обаче, Иване? Може би трябва да му дадеш. Момент. Дайте една секунда. А, може би аз мога? Я пробвай ти. Веско, заповядай. А, сега? Здравейте. Да. Чувате ли ме? Да, да. Ами, първо да благодаря на двамата лектори за интересните лекции. И ги поздравявам, наистина беше много интересно. Така, на ниво достъпно не само за нас като физици и преподаватели, но и за, ментално за ученици и за студенти.
И има един конкретен въпрос към Асен за спектроскопията. Значи в твърдото тяло, когато изследваме различни оптични преходи, има някои правила на отбор. Можеш ли да кажеш някои правила на отбор за молекулните преходи? Разбира се. Има и някой пример да даде. Разбира се. Нека да започнем с най-простото правило, че всяка една молекула, колкото и да е сложна, колкото и много атоми може да има, тя се върти. Въртенето се квантува и квантовото число, което описва въртенето, нека да го обозначим с буквата J. При наблюдаване на преходи това число може да се смени с едно. Ако се наблюдават оптични електромагнитни диполни преходи, или с две, ако наблюдаваме тая емисия или разсейване на светлината в Рамонова спектроскопия. Правилата за магнитните квантови числа са същите както при атомите. В зависимост от поляризацията на светлината, магнитното квантово число може или да остане непроменено, или да се промени с единица. Припомням, нали, магнитно квантово число, това е проекцията на пълният момент на импулса върху някакво ос в пространството. А когато говорим за структурата на самата молекула, то имаме правила на отбор, зависи вече от това колко сложна е молекулата. При двуатомните молекули, например, имаме правила свързани с промяна на пълният спин на тая молекула, с проекцията на спина, проекция на орбиталния момент върху междумолекулната ос. Също така имаме определени симетрии в електронните състояния, ако молекулите са съставени от еднакви атоми. Т.е. спектрите са, се определят от множество правила на отбор, които съществуват. Колкото по-сложна става една молекула, толкова по-малко правила на подбор, разбира се, се наблюдават. Но това, с което започнах, с пълния момент на импулса, който трябва да се квантува по определен начин, то остава, тъй като той е свързан с хомогенността, изотропността на нашето пространство. Не знам дали това очакваше Веско да кажа. Има преходи, които са забранени, да, които са разрешени. Не? Това исках да... Да, разбира се. Зависимост от кое е, от поляризацията на светлината? И предполагам и от структурата на молекулата. Значи поляризацията, тя... Значи, тъй като, ако пространството е изотропно, ако ние не работим в магнитни и електрични полета, и ако молекулата има, т.е. няма някаква особена ориентация в пространството, би трябвало поглъщането да не зависи от поляризацията. Специални са тези молекули, както каза преждеговорившия доцент Бачваров, има хирални молекули, които обаче не са такива. Правилата на отбор са свързани с вътрешните степени на свобода на молекулите. И пак казвам, много важно е да се разбере, че част от тези правила на подбор са приблизителни правила, тъй като ние предполагаме някаква структура и предполагаме, че имаме достатъчно много добри квантови числа, които описват системата, но ако те се оказват приближения, то тези правила също се оказват приближения. Например, много често е наблюдаваното явление, всички знаем, че би трябвало преходи между състояния с различен спин да бъдат забранени, синглетни, триплетни преходи и така нататък, но ние знаем, че в природата те се наблюдават. И причината за това са някои взаимодействия, които ние сме пренебрегнали в, нали, формулирайки тези правила. Спин-орбитално взаимодействие, например. Добре, благодаря. Да. Има ли някакви други въпроси или в чата има ли постъпили въпроси, може ли... И всъщност някой пита как спектроскопията дава информация за спина. Въпросът е
хем много прост, хем много сложен. Нека да започнем с това, че когато в атомната спектроскопия ние видим, че резонансните линии на алкалните метали, включително и водорода, всъщност не са единични линии, показват дублетна структура, спина е този, който позволява ние да обясним тази структура. Няма друга причина, поради която линията да се разцепва на две компоненти. При алкалните метали се разцепва на две компоненти, при алкалноземните метали линиите се разцепват на три компоненти, тъй като там пълни спина единица. Ако ме питате защо се получаваше редуването на интензитетите в ацетилена, как това се дава, въпросът е още по-сложен. Ацетилена, ако е съставен от еднакви изотопи на водорода и въглерода, притежава симетрия по отношение на отражението на тая молекула от центъра на масите, и такива молекули, техните електронни състояния се наричат четни и нечетни, и при тази ориентация не би трябвало да се, т.е. пълната вълнова функция би трябвало да или симетрична или несиметрична, същата трябва да бъде вълновата функция по отношение на пермутацията на ядрата, и в зависимост от това дали ядрата са бозони или фермиони, вълновата функция ще променя знака си на, с плюс или с минус, а пълната вълнова функция, която отчита и ядрата на електроните и на, на ядрата, спиновете, тя трябва да бъде антисиметрична, защото тези частици са фермиони. И по този начин се показва, че част от състоянията се срещат статистически по-малко, отколкото други, и затова интензитета на линиите се променя. Мисля, че така на пръсти това е трудно да се обясни, но това е също така за мен един поразителен факт, как чисто от статистически съображения и наблюдавайки интензитетите на линиите, ние можем да разберем за това какви са спиновете на ядрата. Ако само смениме въглерода с въглерод 12, въглерод 13, тази промяна на интензитетите ще се махне, тъй като тази молекула вече няма да има симетрия на отражение спрямо центъра на масите. Следващата молекула CO, която видяхте, там такова нещо нямаше. Не знам дали успях да отговоря. Да, всичко е чудесно, така че колкото толкова по време на празник е така. Ако имат допълнителни въпроси, колегите, както и посетителите, могат да продължат след това да зададат на Асен въпрос по имейл. Така, ако има ли някакви други последна възможност за тази вечер, така да се каже, въпроси, които могат да представляват интерес за... Аз тогава, всъщност, тъй като ние говорихме за спектроскопията сега, Асен ви го представи ето тук. Исках да кажа, че всъщност, ако погледнем през знанията, т.е. по случай този ден, 16 май, като Международен ден на светлината, т.е. може да... Аз съм ви показал на екрана, тук не знам дали се вижда добре, Асене, вижда ли се? Аз виждам добре, оптична литография, спектроскоп. Да, точно така. Тук се, като има над 100 Нобелови лауреата, които работата им е, т.е. като признание и принос за човечеството, като почнете от Айнщайн за фотоефекта, т.е. хора, които са получили призвание в областта на оптиката и светлината. Тук, нали, са избрани като milestones, така интересни събития, но
и съответно приноси, които са променили нашия начин на живот. Ето тук е Теодор Мейман с литографията е в основата сега на почти всичко, което е свързано с това е съвременна, ето това е картината литография, т.е. с всички компютри, които се правят на чипове, които имат голяма плътност, те са елемент, т.е. борбата е в литографията. И в момента се говори за няколко нанометра, 5-6 нанометра технология. Разбирате ли? Т.е. значи хората са започнали от микрони, транзистори и други в полупроводниковата индустрия. Освен това, исторически това е много интересно, т.е. Различни неща са променяли бетъни. Ето тук е примерно квантовата оптика също е свързана с работите в оптикал сканер, т.е. сканирането на стоките в момента, всеки супермаркет в момента се наблюдава. Т.е. Искам да кажа, че имаме една голяма широка обхватност от оптични явления, които може да представляват интерес, с които вие може да контактувате с т.е. в тази идея, която нали, нашето там ръководство, което е предприело физика и общество, може за фотоволтаиците да си отговорим на въпроса какво се случва примерно в една така технология, която вече е обект даже и на Народното събрание в България за съвременните фотоволтаици. Ето тук образа на Абе, нали? Той е свързан с микроскопите, но най-интересното е, че Абе, когато създава своят принцип на ограничеността на разрешаващата способност на микроскопа, той взима и дава на такъв каменоделец да изрежат хората, изрязват, т.е. дали той, това, дали неговите последователи, но отрязват в неговия, под неговия бюст разрешаващата способност на Абе с върху камък, с което да се каже, че това е края, т.е. такъв предел, това е пределът на микроскопите. Само няколко десетилетия по-късно, 2014 година, се дава нова награда на трима така, изследователи, че всъщност това не е вярно. Тоест, пределите са много по-сериозни, могат да бъдат направени съвременна микроскопия. Тоест, говоря, ето това е пътя, тоест пределите. Светлината наистина дава възможности за решаване на проблеми, които както от фундаментален, чисто технологичен и друг аспект. Тоест, затова, така че може в случай на така, този празник така да остане и аз смятам в бъдеще да го направим по-добре, по-сбит. Ето, всеки от нас ползва Optical Storage, т.е. приложенията са хиляди, хиляди от фотографията и вече лазерите, GSM-ите, които използват нали, основно снимките. Т.е. това е част от нашето ежедневие и всъщност не е нищо особено, но на всякакви въпроси в бъдеще винаги може да търсите отговори в тук нашата среда. Така че да, аз благодаря на всички на хора, които са намерили, т.е. са отделили от времето си. Петко, ако искаш да кажеш нещо и да в заключение и да приключим нашето отбелязване на деня на Международния ден на светлината. Асене, ти искаш ли нещо в заключение? Ето Optical Clock, за които
Мисля, че не, значи достатъчно много неща се казаха. Добре, да ми добре. Да възбудим интереса, да покажем, че не само 90% от информацията хората постигат чрез зрението си, значи огромна част за това, което се прави в науката, също така голяма роля играе оптиката и спектроскопията. Да. Да, еми, благодаря на всички за участие в честването на Международния ден на светлината и до нови срещи. Довиждане, колеги. Еми, ние. Скоро.